Цената на монетата при пускането и в обращение бе 54 лева. Номиналната й стойност е 2 лева, а тиражът и 7000 броя. Всеки клиент може да закупи само по една монета. А желаещи не липсваха. От сутринта пред Народната банка се изви опашка от желаещи да се здобият с колекционерската монета. Тя си е за мен. Аз ги събирам колекционерски. Тя ще бъде за мен. Аз събивам монети, занимавам се с това за колекцията ми. Аз за себе си, естествено. Това е много такова, как да кажа, много важен юбилей за 125 годишната на Димитър Талев, много велик българин. Писал е Железният светилник, все пак много голям роман. Това е четвъртата възпоменателна монета, която БНБ пуска през тази година, след тези посветени на годишнините от рождението на Христо Ботев, Найден Геров и от основаването на Българския олимпийски комитет.